Славия е победил Лудогорец Разград с 2 на 0 в драматичен матч от 16-ти на финалите за Купата на България. Срещата се игра на градския стадион в Разград пред многобройна и ентусиазирана публика, която много искаше новакът в Б-група да се представи достойно в двубоя си с елитния столичен отбор. Още през първите 15 минути на срещата стана ясно, че домакините ще дадат сериозен отпор и се излезе на терена да се борят за победа. Играта се водеше почти изцяло в половината на славистите, но в 17-та минута гостите предприеха добре организирана атака и Николай Божов успя да вкара топката в мрежата на Лудогорец. Въпреки сериозните съмнения за засада, такава не бе маркирана и резултатът бе открит с 1 на 0 в полза на Славия. Домакините продължиха с натиска, но без да имат точно попадение. Така се стигна до едноминутно продължение в края на първите 45 минути, когато Николай Божов отново видя удобна възможност за гол и не пропусна да се разпише за втори път, увеличавайки преднината на Славия на 2 на 0. Истинската драма в мача настъпи в 58-та минута, когато главният съдия Стефан Спасов вдигна червен картон на Ангел Гинев от отбора на Лудогорец за второ нарушение и го изгони от терена. Провинението бе доста спорно и предизвика недоволството на публиката, тъй като домакините трябваше да доиграят мача с човек по-малко. Напрежението се нажежи и заради останалите отсъждания на рефера, които бяха в ущърб на втородивизионния Лудогорец. Разградските футболисти дадоха всичко от себе си до края на мача, като не спряха атаките към вратата на Славия до последната минута. Шансът обаче не бе на тяхна страна и мачът завърши при резултат 2 на 0 за гостите, които продължават участието си в турнира за Купата на България. Ето какво споделиха двамата треньори след края на мача. Дойдохме с единствената цел да продължим по-напред в турнира. Радвам се, че Божов отбеляза 2 гола. Взехме една добра преднина и просто второто по време може би малко се разконцентрираха, тъй като видяха, че и противника получи червен картон и може би леко спадна и напрежението и темпото. Играта не ме изненада. Нашия отбор днеска беше така отбора, който контролираше мача през цялото време. Лошото е за нас, че така много наивен начин ние допуснахме да не бъдат отбелязани 2 гола, в което това реши мача.